Здравейте! В днешното видео ще разгледаме как да работим с форми в Node.js. И като казвам форми в Node.js, нямам предвид Express, нямам предвид библиотеки като Formidable и така нататък. Имам предвид чист Node.js, само модулите, които са интернал модулите за Node.js. И идеята на това видео е в общи линии не толкова да ви науча на някакво професионално умение, колкото да ви покажа дълбочината, under the hood нещата, за да получите по-голямо разбиране за това как нещата работят. И когато използвате вече готови външни библиотеки или по някакъв начин го използвате, без значение с коя технология или библиотека, да знаете всъщност отдолу как става комуникацията между клиента и сървъра, в реквеста какво се случва, какво се чете от реквеста и защо как става комуникацията. Това е много реквествано нещо от студентите, на които преподавам в Софтуни, да го покажа, така че мисля, че дойде време и озря момента да го покажа в видео. Така че какво ще разгледаме днес? Набързо ще покажа простичка форма, в която ще разгледаме как да изпратим просто примерно текст филд, да изпратим и как да го получим и да го парснем на сървъра. След което ще дигнем малко нивото и ще видим как може да използваме мултипарт форма, ще обясня какво е това. И това естествено ще ни доведе до използване на имиджи и как може да аплодваме имиджи през клиента, през HTML и това да стигне до сървъра и да получим самия имидж на сървъра да го запазим. Разбира се, накрая бонус ще покажа все пак как може да го направим много пъти по-лесно това нещо с библиотека като Formidable, но целта на видеото, както ви казвам, е по-скоро да видим, като имплементираме на малко по-дълбоко ниво да получим разбирането. И възнамерявам това да е поредица от такива видеа, в които ние всъщност ще имплементираме неща на по-дълбоко ниво с цел да ги разбираме, а не толкова с цел да знаем как да ги използваме. Надявам се, ме разбрахте. Нека да започваме. Първото нещо, което ще направим е всъщност да си направим нашето приложение и много бързо ще направим нашата простичка форма. Нека да си инициализирам едно базово приложението. Това, разбира се, кода ще бъде достъпен накрая. Ще може да си го разгледате, за който иска. Ще си направя едно index.js файлче. Нека да използваме NodeMon за целта. Ще ни трябва ли? Ще ни трябва. Да си го инсталираме тогава. Това е... Аз казах, че не използвам външни библиотеки. Това е все пак development. Dev dependency е това нещо, с цел да ми е по-лесно да го разработи цялото това нещо набързо. И ще си сложа един стартов скрипт, в който ще кажа NodeMon index.js. Окей, това е. Стига толкова подготовления. npm start. И започваме да пишем. Първото нещо, което ще направим е да си създадем нашия сървър с помощта на HTTP модула. Казах, ще използвам само internal модули за Express. Всъщност за Node.js, извинявам се, не за Express. В главата ми все още е Express. От което ще си създам нашия сървър с помощта на HTTP create server и поставяме нашия listener вътре, който, разбира се, ще приема request response. И накрая нашия сървър трябва да го стартираме с listen на порт 5000 стандартно. Стига толкова. Ще сложим ли един конзол log, в който все пак да уведомим този, който стартира сървър, че server is listening on port. Ще хардкодна, за да не го изкарам в променлива. Така, стартирахме нашия сървър и тук, разбира се, вече можем да направим първата ни проверка, в която да кажа, ако URL-а, няма да има раутинг, тук ще е псевдораутинг с if-ове. Ако нашия request URL е равен на наклонена, просто наклонена, аз мисля, че това е достатъчно, ще е на homepage-а. Get заявката ще я гледаме ли или няма да е нужда да я гледаме? Хайде да гледаме end request метод е равно на get. Значи, когато имаме get заявка, на homepage-а, тогава ще искаме да пишем в стрима, съответно ще трябва да напишем, направо ще използвам multi-line string, в който ще кажа една формичка. За целта просто ще създам един HTML файл, защото по-бързо ще ми генерира индекс HTML-а. Направо ще го използвам целият HTML, ще си генерирам Node.js form и тук ще генерирам моята форма, в която в началото ще има само един, може би, input. Един input, type text
Name е много важен, за да може на сървъра все пак това да може да се парсне адекватно. Name, това ще ни е примерно username. Нещо друго ще ни трябва ли? Ако ще слагаме лейбъли, може би ID username. Айде ще сложим един лейбъл. Ще е много грозен HTML, няма да използвам нищо външно. Input type submit. Value-то ще му е send или нещо от сорта, или create. Айде register. Ще е нещо като регистрационна форма ще направим. Айде да сложим още един input, една input двойка. Може би трябва да ги отделим в дивчета, за да си все пак да си на отделни редове. Айде, така ще го направим. Все пак да има някаква подредба. Така. И да, input също трябва да е на отделен ред, може би. Така да си го отделим еднакво. Добре, второто ще бъде, освен юзернейм, какво е имейл? Айде, имейл ще бъде. Или парола. Айде, парола, защото е пък за регистрация ни трябва и парола. For password. Така, type password ще бъде това нещо. И тия вече са password. Така. Аз мисля, че това е достатъчно като HTML. Какво ще направя? Буквално ще го върна като string е тук. Не е най-красивия вариант, ама за целите на демото ни е напълно достатъчно. И тук ще кажа res right head. Ще пишем в статус 200 и ще върнем вътре, че искаме да content type ще ни бъде текст HTML. Трябва да кажем на браузър. Той най-вероятно по дефолт ще се усети, защото ще го парсне и ще види, това е HTML. Ама е хубаво изрично да кажете на браузъра все пак какво му пращате. Това ще го свия, за да не ми пречи. Просто HTML, който връщаме и res end. Разбира се, трябва да си затворим стрима. Респонс стрима трябва да го затворим. Така че, когато направим get заявка на homepage, ще получим формата. Нека да го видим това нещо. Всъщност, localhost 5 на 5000 би трябвало. Ето е нашата форма. Може да го големим, да видим, че наистина я получаваме. Следващия ни проблем е, че като напиша нещо, като дам register и нищо не се случва, защото къде отива всъщност тази форма? Не сме му казали. Нека това да го подредим ето тук на нашата форма, защото екшена е нищо. Екшена, нека да е на същата страница. Между другото, това е дефолтното поведение на формата. Ако изтриете екшена, дефолтното поведение е да изпрати на същата страница, да изпрати от която е дошла. В случая на homepage. Аз изрично ще го оставя и метода ще искам да е post, защото by default е get. Така че ние искаме да е post всъщност. Така, имаме метод post. Айде стига толкова за сега. И оттам насетне формата ни би трябвало да работи. Ето, виждате ли в get как го е сложил всичко в URL. Окей, това са базови неща. И сега вече, като дам register, би трябвало да ми каже... Интересно, че не ми казва cannot post на... Аз това очаквам да се случи, by the way. Обаче той ми тайм-аутва по някаква причина. Action на наклонена черта. Метода е post. Нещо не му харесва в цялата работа. И сега ще тайм-аут на реквеста. Интересно ми е да видя получил ли е rec URL. Нека да го дебъгнем това набързо. Просто искам да видя всеки реквест откъде идва. Айде пак влизаме. И сега получихме два реквеста. Разбира се, първият е този, който аз направих. Вторият е дефолтният от браузъра, който търси в иконката. Това браузъра си го прави. И сега като попълня нещо и дам register и получаваме всъщност... Да, нормално, защото cannot post на наклонена черта, това е поведението на Express. Виждате ли в главата ми колко съм се обвързал с някаква технология, че дори не мога да се отърва от нея. Добре, всъщност какво се случва? Ние правим request на homepage, обаче метода не е get и съответно то прескача целия if и отдолу просто нищо не се случва. Никой не приключва респонса, никой не му слага край на респонса, съответно поради тази причина тайм-аутва, защото просто заявката си виси. И ето, сега вече поне ни връща, връща, но не искаме да го обработим. Искаме в крайна сметка да получим резултата от пост заявката. Затова мога да кажа else if и да кажа също нещо, като е това, само че да си го разпънем и да започнем да работим вече с пост частта, която е така. Аз при всички
положение може би ще искам... Така ще го ставя. Така, и вече сме на метод post. И всъщност сега как четем... Айде, тук ще сложа един конзолог, да знаем, че са се озовали тук. Post data. Обаче ще искаме да я прочетем тази post data. И сега ще напиша нещо. Register. Ето. Post data. Съответно, успява да влезем в този момент, когато съответно ние постваме. И сега искаме да вземем тази информация от нашата форма. Как това ще се случи? Ами, всъщност, идеята е, че ние трябва да прочетем от респонса, трябва да прочетем всъщност информацията. Как се чете от респонса? Респонс е стрим. Надявам се сте запознати с стрима, поне в SoftUni тази лекция вече мина от активния курс в момента. Или, кажете, ако не знаете, може да направя отделно видео за това нещо. Но респонса и реквест са стримове, така че аз от реквест ще започна да чета. И ще кажа, той е ивент базирано четенето, и ще кажа, когато имаме дейта, в реквеста, когато е available data, съответно ние като постваме от формата, това са данни, които се изпращат на сървъра през HTTP, и ние казваме, когато има дейта за четене, искам съответно да ми изпълниш тази функция, която ще приема един чънк от дейта, понеже стримовете четат на чънкове, на части. Това е принципа. И получаваме нашия чънк и може даже да го, ако искате, може да го конзол логнем. Просто да видим какво става. Чънк. И само че какъв е проблема сега, че това, понеже е ивент базирано, ние ще закачим ивента, който ще чете, обаче веднага ще сложим това синхронно ще се прочете, и преди да сме прочели дори първия чънк, ние ще сложим край на респонса и всичко приключва. Така че това не ни върши работа. Трябва да намерим начин, по който да приключим респонса чак когато сме прочели целия реквест. Имаме ивент за тая работа. Мисля, че close беше, и тогава можем да кажем, чак когато клоузне реквеста, когато приключи четенето на реквеста, само че close ли беше, да видя само кои бяха другите, може би end, resume, close или end, едно от двете, нека да пробваме с close. Може би и двете ще станат, но не съм 100% сигурен в момента. Така, какво не му харесва? Какво се случва в момента? Някаква скобичка нещо съм забрал. Да, забрал съм, ето трябва да има скоба. Ето така. Добре, нека да го тестваме сега, да видим дали ще стане. Рефреш. Изпращам някакви данни. Ето, успяхме да прочетем, така че работи. И даже може да си го тестваме, че това клоузва с един конзол лог. Но чънковете ги чете. Те не са много чънкове, защото ние изпращаме чак толкова много дейта. Той е един чънк, защото един чънк е доста голям, между другото. Може да се направи да е по-малък, но за момента е доста голям. И четем, и той е бъфър. Виждате ли, това са 16-тични октети, битови октети, които съдържат данни. Демек, в момента нашия сървър изобщо не разбира какво е това. Той получава просто някакви нули единици и изобщо по никакъв начин ние не сме казали какви са тия данни. Ние трябва да ги обединим. Най-лесният начин да си създадем едно, примерно, body, който, понеже четем стрингова дейта, може да използваме просто празен стринг, в който всеки път да кажем body плюс равно на chunk, и да добавяме всеки чънк към бодито, когато дори бодито е по-голямо, т.е. в случая ще е само един. И накрая, когато приключим, искаме това боди, ето тук, като приключим на close, това боди да направим нещо. Хайде тук да го конзол логнем. Ще спрем да конзол логваме чънковете и да видим бодито какво ще е при close. Даже мога махнем close, то вече няма нужда от него. Добре, връщаме се. Evo, ASD, Register. И гледаме какво се случва. None. Интересно е защо none, при положение, че бодито ни е string. Равно плюс. Аз казах плюс равно и съм написал глупост. Плюс равно е просто да добавим стринга. Това е оператора конкатенация, не е събиране. Така че е моя грешка в бързината. Register. И получаваме, вижте какво. Получихме данните под формата на query string. Query string, който се казва username е равно Ivo, ampersand, password е равно ASD. Така че получихме данните и ги прочетахме от нашия стрим в момента. Следващата стъпка е да си ги парснем тия данни. Може да използвате query string за целта. Това е internal модул. Е равно query string, е равно require query string. Така. И съответно това ни позволява ние тук да кажем const data е равно на
примерно query string.parse от body и нека да ви конзол логна log data. Така. Evo да register. И получихме обект вече, парснат обект, в който имаме property to username. Откъде да дойде това property username? Ами дойде от името на инпута във формата. Ето го, username. Name е username. Това отговаря на това property вече, като се парсне. И password name отговаря на това нещо. И данните, които е попълнил потребителя, вече са парснати. Ето как простичка форма може извинявам се, може да бъде парсната и да бъде прочетена без да използвате външна библиотека, без да използвате Express, без да използвате middleware в Express или каквото и да било. Там си има готов модул в Express, който го прави това нещо за вас. Но URL encoded се нарича, но ето как може да го направим на ръка и да разберем как работи отдолу. Всъщност чете се от стрима, при завършване парсва се цялото това нещо и виждаме, че цялата информация се съдържа в един прост стринг. Накрая цялата форма ни идва като един стринг. Чудесно! Обаче нещата стават много по-сложни, когато искате да качвате картинки. Ако искате да си аплоднете фрилм фото за аватар или нещо от сорта, такъв тип приложения ползвате, това видео е много вдъхновено от това, че в първата част на курса за Node.js, всъщност преди да вземем Express, тормоза много студентите да минат през това, през цялата тая гадория, да използват само internal модулите, HTTP модула и всичко това си го пишат на ръка, доколкото се може повече те да навлязат в дълбочина и обикновено много удрят на камък точно с фототата, така че това видео идва като помощен материал именно с цел да помогне, когато човек се намира там. Надявам се и за бъдещите поколения да остане. Добре. Как сега се случва това нещо? Първото нещо, което трябва да направите е промените формата, защото обикновена форма не може да качва HTML обикновена форма не може да изпрати имидж. Имате си инпут, който прави това нещо, който се казва, ще го копираме това нещо, нека да го направим първо. Всъщност не, знаете ли, ще направя първо, ще променя формата. За да качвате имидж, формата ви трябва да се промени, трябва да стане друга. Enc type е равна на multipart тиренце ли беше, как беше? Наклонена, точно така. Multipart form data. Трябва да си подскажа. Multipart form data. Това обикновено го сърчвам в интернет. Не го помня наизуст. Enc type multipart form data. Това променя вида на формата. От базова simple форма става multipart форма. Нека да видим какво означава това нещо. Това ще промени тотално нашия начин, по който работим. Само че аз ще трябва да променя кода, за съжаление. Ще го променя. Това е. Първата част ще остане само в видеото. Няма да остане в крайната версия на демото. Така че, нека да видим какво се случва с бодито. Няма да го парсвам по този начин. Всъщност единствената разлика, която ще направя, че ще взема бодито и ще разпечатам бодито, да видя каква е разликата. Просто за момента. Нищо повече няма да променя. Просто промених EncTime Multipart Form Data, промених от Simple форма на Multipart форма и другото, което направих, махнах Query String парсването. Искам да видя бодито, какво е, което сме прочели от реквеста. Хайде да го направим сега. Evo, все тая, няма значение, Request, Register. Така. Вижте какво се случи. Респонсът ни е коренно различен. Значи, тук започва, нека да го прочетем. Имаме някакъв designator, тук след малко ще ви кажа, това се нарича boundary, след което пише content disposition form data, name username. И ето го name username. Виждате ли го? След което започва ново boundary и започва content disposition form data, name password. Ето го password, това ми беше моя password. Значи, затова се нарича multipart. Тук ясно се вижда какво означава multipart form data. Формата от базова форма, която в един query string ни се връща цялата информация, сега ни се връща така на отделни части. Затова се нарича multipart форма. И започва с това boundary, разделят се всеки field, всяко поленце във формата се разделя с това boundary и накрая завършваме с това boundary. Това boundary е накрая, той е навсяка, като разграничава всяка част на формата. И ние пак можем да прочетем вътре информацията. Ето виждаме, имаме name, username, имаме тук два празни реда, между другото,
които не са случайни, и имаме стойността, която съм написал за юзернейм, след което имаме boundary, имаме някаква metadata, в която накрая имаме name, password, два нови реда и паролата и накрая пак boundary, с което завършваме. Чудесно! Сега трябва да си поиграем малко повече с тази форма. Но преди това искам да добавя вече и картинката. Понеже сме в мултипарт форма, можем да добавим нов филд, който всъщност инпута му е файл. Айде. Файл или фото може да окръстите. Тук, айде да е фото. Type файл. Name. Name ще е фото или файл. Как ти искате? Айде да е фото или аватар. Ще окръстим аватар. И for файл. Или аватар. Добре, и това тогава трябва. Но типът трябва да е файл задължително. Хайде да не се обърквате. Всичко ще е аватар, ама типът ще е файл. Това е HTML типа, който вижте какво прави. Дава ни възможност ние да добавим аватар, choose файл, дрън. И сега това ни позволява ние да дадем файл от нашия локален компютър и да го качим и да го изпратим. Точно така вие аплодвате по този начин и качвате във Facebook или във всяка една социална мрежа, в която искате да аплоднете ваши картинки или къвто и да било контент. Това е начина. През HTML и го изпращаме. Въпрос от страна на сървъра как това се прочита. Хайде да пратим някаква дейта и да видим. Пак ще напиша нещо, ще избера някакъв файл от downloads. Ето тук има някакви картинки. Чудесно. И пращам този имидж, register, и гледаме какво се случва сега на сървъра. Нещата стават по-интересни. Имаме... откъде започнаха? Мисля, че... насам трябва да е. Да. Има отново username, password и стигнахме до name avatar, който е нашия файл. И имаме file name, допълнителна метаинформация за това какъв е името и разширението на файла. Контент типа ми е сложен, защото сме изпратили картинка и автоматично ми е разпознал meme type-а. И надолу вижте какво се случва. Тук имаме съдържание, което вече не може да го прочетем. Разбира се, защото това е всъщност съдържанието на кодираното съдържание на самия имидж, който е изпратен. И ние трябва да го декодираме. Това е част от предизвикателство. Но преди да го декодираме, трябва първо го извадим от... Защото това всичкото е текст, виждате ли? Сега, начинът по който обикновено това се прави е първо да не използваме... Хайде да затварям тази част. Знаете ли аз какво можех да направя? За да не... Добре, това ще го запазя. Знаете ли, не искам да ви го развалям, ще ви остане в демото. Това е за Simple, даже ще ви сложа коментар тук. Simple Form. Ще го оставя и ще направя просто нов action, който ще отговаря за по-сложната форма. Добре, така ще го направим. Чудесно. И сега ще го копирам този else if. Ще добавя още един, който ще каже, добре, когато е на наклонена upload, примерно нещо от сорта, и метода е post, тогава ще го обработим. Това ще го сгъна сега, да не се вижда. И само ще променя ето тук да е на upload вече. Единствено това ще променя, така че и ще го свия и него. Чудесно. Сега искаме да обработим ето тук информацията. Може да ви покажа после как да редиректнем, защото всеки път не ни се редиректва и малко ме дразни. Искате ли да го направим? Хайде да го направим. Да редиректнем първо и тогава ще... Как се редиректва? Res right head 200 или 201 ли беше created, защото тук не създаваме нещо, все пак ще създадем акаунт или нещо от сорта. Ще каже, информацията, всъщност, какво искаме да върнем? Location е HTTP хедъра, който трябва да върнем и просто ще го върнем на наклонена черта и то автоматично ще го върне с get заявка. Така че това нещо би трябвало... и res end трябва да сложим, може би. Тук по-скоро ще е 302, 301, примерно. Там някакъв редирект, защото ние искаме... Готови сме и редиректваме към нещо. Пишем нещо, избираме картинка, register и това ни връща обратно на... праща на наклонен upload и то ни редиректва обратно. Така че това е по-приятният user experience. Добре, но преди това, хайде да видим, пак трябва да си съберем бодито. Let или... то пък е const body. Сега ще видите const body. И бодито по изненада ще бъде просто масив или по-точно не масив. Всъщност ще е масив, в който ще натрупаме отново през request-а всеки път, когато четем on data, като пристигне нов chunk data,
Мултипарт формите вече са малко по-големи и имайки преди, че вътре ще се качва вече и кодирани файлове и така нататък. Тия файлове може да са много големи, зависи какви са ви ограниченията. Искаме да приемем chunk. Чакай да го забравя това нещо. Chunk, който chunk ще го добавяме в бодито с push. Push chunk. Този път ще използваме масив, в който всеки chunk ще стои в този масив. Няма да използваме просто string. Въпреки че ще стане и с string, между другото, но това е стандартният начин, по който ще го видите, ако някъде видите конкретно демо или така нататък се прави. Малко по-добро от просто да натрупвате string и със сигурност е по-оптимизирано с масив, тъй като стринговете знаете, че те са immutable, всеки път създават нови и на базата на старите, когато конкатенирате. А пък това е референтен тип и просто добавя в самия тип. Окей. Request on close, като се затвори стрима, искаме съответно да направим нещо друго. Когато прочете целия request, event базирано ще започне да чете, най-малко това затваряне трябва да се случва, когато приключим с четенето, а не преди това. Не искаме преждевременно да затворим response стрима, искаме чак когато сме прочели целия request стрим, извинявам се, това трябва да е request. От request-а четем и чак когато сме прочели всичко от request-а, тогава да сложим край на response стрима. Така, тогава вече тук трябва да направим няколко неща. Първото нещо е, че искаме да обърнем това body в data, която data ще използваме buffer. Buffer ни позволява един concat, има един метод, статичен метод concat, с който ние можем да подадем масив, който ще го конкатенира в един общ бъфър. Де факто, подаваме му масив с отделни чънкове от дейта, които вътре буквално държим дейта, и ги подаваме на бъфър конкат и той ще ги сглоби в един бъфър. Цялата дейта ще сглоби в един цялостен бъфър. Чудесно! Точно това искаме да направим. Перфектен метод за тази работа. И сега вече дейтата ще трябва да обърнем в string, цялостната дейта, ще обърнем в string нея и ще я работим с дейта. Нека да ви покажа как става това нещо. Имаме body, data. Да видим как да го кръстим това нещо. Може би ще го кръстим data buffer. Това нещо. Това ще го кръстим просто data, за да е малко по-лесно. Да вземем data buffer и него ще му кажем to string. На самия бъфър ще го стрингосаме, като трябва да му кажем, това е много важно нещо. И тук специално искам да благодаря на Виктор Костадинов, който ми помогна буквално за подготовката на това демо. Бях го направил, обаче това беше единственото нещо, което бях забравил и той ми обърна внимание на това нещо и ми отне някакво време да го подебъгвам. Така че специални благодарности за Виктор Костадинов, който помогна. И всъщност това, което трябва да кажем тук на toString е, че трябва да го обърнем с правилния енкодинг. Сега, понеже ние ще енкодваме binary data, ще си му подадем binary. Окей, нека да видим. Ще го декоднем де-факто като binary, защото те са binary, това е бъфъра, то си binary с отдолу. Окей, нека да видим какво получихме. Защо не ми излиза? Така. Refresh, да си получим, ако има някакви промени. Evo, някаква си парола, Images, Register. И сега, отново, получихме това, което ви показах преди малко. Просто по по-елегантен начин го направихме. Никаква разлика от преди малко демото, което ви показах. Просто една идея по-елегантно. Сега трябва да започнем да си разцепваме нашата форма на части. Кое е първото нещо, което разделя нашата форма? Това е това boundary. Обаче това boundary, виждате ли, пише WebKit, form boundary и тук някакви символи, които си нямаме да представим. Не става просто да го копнете. Това boundary той всеки път е различно, то не е едно и също. Така че това boundary трябва да го вземете от някъде. Първата работа е да си вземем нашото boundary, като кажем const. Него може да го прочетем от request-а. Всъщност, boundary-то можем да го прочетем от request-а и ако кажем request headers, от хедерите на request-а, там можем да видим boundary-то. Даже може да го видите, тук в браузъра ще ви покажа. Network, upload,
Само че ние сме редиректнати вече. Moved permanently. 302 трябваше да дам, не е 301. 302 е permanently, а 302 мисля, че беше за по-кратко, просто такъв стандартния. Но добре, ще го махна този редирект за малко. Просто искам да видите нещо. Register. Ето го аплоуда. И искам да... какво стана? Що се чупи? Нещо явно може би съм написал грешно и тук се е щупило. Спрял съм сървъра. Браво на мене. Как съм успял? Така. Upload нищо не ми отговаря. Супер. Така. Да, понеже съм спрял сървъра, нормално. Ето. Сега отивахме на upload без redirect. И това, което иска да ви покажа в цялото нещо, беше да разгледаме заявката и хедерите. Това са response хедерите. Нас интересуват request хедерите, които самия браузър изпраща и вижте, content type, multipart, data и вижте, самия браузър казва на сървъра. Boundary-то ми е ето това нещо. Самия браузър го казва. Това браузъра си го е създал и го е изпратил в момента, в който сме натиснали submit на формата. Така че ние Boundary-то го имаме на практика в request-а, в content типа. И ако влезем сега и в хедерите прочетем content type, в него ще можем да извадим от него. Всъщност това не е баш boundary-то. Нека да ви покажа. Хайде да поиграем сега пак с това. Ще махна другия конзол лог. Къде имахме друг конзол лог? Да, този ще го разкарам, защото ми пречи. Добре. Айде, всяко натисна F5 би трябвало да изпрати цялата информация. Да. Multipart form data, boundary, това нещо. Съответно, лесно можем да го извадим това нещо, като кажа просто split по тази част. Това е разделителя, който аз ще взема. Split по това. И искам и ще се раздели на тази част, която не ме интересува, защото я знам, и на тази част. Аз искам да взема кой индекс? Нулев, първи индекс. И просто казвам, дай ми, ако искаме да сме фенси, add 1 или просто 1. Add 1 звучи, изглежда една идея по-добре в този контекст. Така, и така взехме boundary-то. Тази част ни е boundary-то. Вече го имаме. Окей, връщаме се на дейтата и си казваме сега как можем да разделим дейтата. Всеки път, като рефрешна на страницата на upload, понеже не ме редиректва, просто преизпраща всичките данни наново, което е всъщност супер. Интересно е, че тук има boundary по средата. Това му очудва. Но нека да започнем отгоре надолу. Първо искаме, сега, ще четем ли, ще си правим ли парсер? Сега, това ще го става на вас, няма да го правя аз, но може да си направите парсер за стандартните полета, като разцепите по boundary. Айде да го направим. Може да вземете дейтата. Const parts е равно на data. Точка split по boundary вече. Може да сплитнете по boundary и parts ще стане масив. Съответно, който ще раздели отделните части. Ето, първата част, втората част. Нека да ви го покажа всъщност. Пак. Рефреш. И имаме отделните части. Секунда само. Чудо се, защото на толкова много части го разцепи. Колко са? Length. Би трябвало с толкова много частите. 5. Това явно плюсовете ме объркаха. Не са толкова много частите. 5 са. Съответно, кои са 5-те части? Най-вероятно има някои от тях undefined. Нека да ги видим, може би. Първата според мен е... сега ще ги видим. 1, 2, 3. Четвърта няма да я показвам, защото най-вероятно тя е самата картинка. Нека да ги видим. Не. Добре, първа, втора и трета искам да видим. Секунда, че малко се обърках. Я да почнем на по-простичко.
Ето е първата част. Ние трябваше да си извадим, може би, целият респонс, какво точно представлява, защото малко сега в момента ще ни е трудно да го парснем, без да се ориентираме. Добре, първата част са просто... ви е най-нагоре. Къде бяхме разпечатали преди да го сплитнем? Ще се ориентираме по-лесно. Така... Аз по какво го разделих? По boundary. Странно ми, че се появиха тия тиренца. Тук са по 2 плюс 4. А boundary-то, което сме прочели от хедера, има 2 повече. Добре, ще ги добавя и тях. Ето така. Boundary, само че не тук. Глупости. Ето тук. Ще кажа, като сплитваш по boundary-то, служи още 2. Защото очевидно в хедера са с 4, по някаква причина, с 4 такива дашове, има още 2. И за да не ми го разцепа по този крив начин, затова исках... Окей, това обяснява някои неща. Добре, ето, сега е много по-добре. Първата част ни представлява Content Type, Content Disposition, Form Data, Name, Username, 2 нови реда, Evo. Значи, username, Evo. Като искате, направете си... Това предполагам вече може да го парснете, нали? Надявам се, че може да от този стринг да разделите по 2 реда, да вземете стойността и след това да вземете от първата част, да вземете name и да вземете това нещо отвътре. Надявам се, може да го направите, за да си направите парсер за цялата форма и за включително за текстовите полета. Аз сега ще се фокусирам само на имиджа, защото той е по-важния. Това предполагам вече може да го направите. Втората чаша ни е втория инпут. Сега го разделихме правилно. Ето, втората част сега ще ни е, ето, password и паролата, която сме задали. Супер. Третата част вече ни е картинката. Правилно го разцепихме формата на отделните си части. Ето е картинката. Като тя представлява в началото има metadata. Това е по-важното да разберете. Content disposition, form data, name, file name, content type, 2 интервала и надолу вече е нашата картинка. Така, значи за да вземем, първо трябва да сплитнем третата част. Аз сега малко хардкодното го решавам, но пак тук идеята е по-скоро не да правя парсер, който ще работи, който ще копнете и ще работи като библиотека навсякъде. Тук по-скоро идеята е да разберем начина, по който стигаме до данните, по най-така happy path начина. Пък вие ако искате си правите някаква едно ваша библиотека, която да парсва тия неща, окей. Пишете ми, после да ми покажете какво сте направили. Добре, искаме да вземем имиджа. Как ще окръстим? Image data е равно на parts. Ще вземем третия part, който знаем, че е нашата картинка. След което ще я разделим. Трябва по 2 нови реда. Сега, това с двата нови реда е малко трики. Може да пробвате така, обаче имайте предвид, че зависи от операционната система, зависи от това къде се намирате. Знаците за нов ред може да са наклонена на, наклонена на R, наклонена на, наклонена R. Може да е двата знака да означават един нов ред, или може да са наклонена R, наклонена на. В смисъл имате всички варианти. Така че това, за да го заобиколите, можете да си импортнете от пакет, който се казва OS. Пакет. Пак е... казва се EOL. End of line. Който ще е OS все пак базирана на операционната система, в която се намирате. И тук мога да кажа, искам да ми сплитнеш по End of line плюс End of line. Ето. Не се интересувам какви точно са символите. Казвам, 2 нови реда, искам да ми ги сплитнеш и това ще ми върне масив от 2 части. Първата част ще е metadata. Аз така ще я кръстя. Meta. И втората ще е image data. Окей? И сега можем да видим дали това проработи. Console log meta. Тук бъгнало ми се конзолата, хора. Те затова така ми изкарва криви неща. Виждате ли? Аз се чува, що ме заблуждава. Добре, ще я изтрия. Ще започна на чиста. npm start. Аз се чува, що ми връща такава някаква странна дейта ми връща.
Така. Да, ама ми се загуби. Добре, наново. Evo. Choose file. Супер. Два пъти. Така. Не съм сигурен, що излезе два пъти, но по-важното е, че получихме метадейтата. Имаме цялата метадейта и съответно image дейтата също я имаме. Сега, обаче преди да приключим, как сме с времето? 40 минути. Това видео ще е малко по-дълго. Сори, малко не става. Даже може да остане... Ще го покажа и Formidable. Ще е малко по-дълго видео, съжалявам. Ще го разцепа на части, за да може все пак всеки да си прескочи там, където му е интересно. От метадейтата трябва набързо да извадим файлнейма. Този файлнейм трябва да го извадим. Const filename е равно на метата. Ще използваме малко regex и ще мачнем по filename равно на и всичко, което е вътре, ще искаме да си го вземем като група, съответно. И от това нещо направо ще си върна първия резултат. Първия резултат означава, значи нулевия ми резултат ще бъде цялостния матч, първия резултат ще бъде групата, това, което е вътре в групата. Мен това ме интересува и това би трябвало да е файлнейма. Може да го тестваме. Images. Супер, взехме файлнейма. Следващото нещо е пътя, в който ще сейваме. Къде искаме да се запази на сървър, защото като се изпрати, ние искаме това нещо да се запази някъде на сървър, нали така? И съответно трябва да си създадем нашия safe path. Ще използваме path библиотеката за целта. Когато работите с пътища, винаги е safe да използвате path. Require path. Така. И с path, съответно, ще кажа, искам path.join да ми joinеш текущата директория, dir name, най-лесно. Искам да използваш папка uploads и сега трябва да я създам задължително. Май няма да работи, ако не я създам на ръка или ако не си създадете някаква допълнителна валидация, ако нямаш, ще я създай. Аз няма да го правя това нещо. И съответно, накрая искаме да сложим файлнейма. То е full path, значи създай ми пат, който води до папка uploads и в нея името на файла. И SafePath ще определи как ще се казва и файла, като се запази, и ние се базираме на оригиналния файлнейм, който идва от request-а. Чудесно, имаме нашия SafePath и стигнахме до момента, в който ние трябва да го запазим това нещо. За целта ще използваме още едно нещо, което е FS. File System модула ни позволява да работим с файловата система, даже, може би, FS Promises. Хайде да сме по-модерни, да използваме Promise базираната файлов систем библиотечка, която ни идва модулче, която ни идва на готово. Какво искаме да направим? Да запазим файла локално на SafePath, който създавахме тук-що. SafePath. И какво искаме да сложим вътре? Ами ще трябва да му сложим това, което нарекохме image data. Е това нещо. Трябва да му го сложим, да го запази. Image data като binary, тук трябва да кажем какъв е енкодинга, и then, това не е... може... тук работим с callbacks. Айде! Като сме започнали с callbacks, нека да сме си с callbacks до край. Така, и това ще получи... дали има грешка, съответно тук е хубаво да си проверите има ли грешка, ако има грешка да върнем съответно някакъв error response, ще му кажа просто end да спре до тук и това ще го ретърна, за да спре изпълнението. Ако няма грешка съответно, това, което искам да направя, той би трябвало да е сейвнал вече, просто ще кажа console.log image uploaded и трябва да сложа край. Res end. Може би статус да сложим 200 и там created или нещо от сорта, но аз няма да се занимавам сега с това. С което май поприключихме, и вече може да върна. Всъщност сега е момента, в който... чакайте, тук ще се объркат нещата. Махам тази конзола. Това нещо ние искаме да го върнем, да си има редиректа
и този redirect трябва да дойде тук вътре. В callback-а на write file. Какво означава това нещо? Ние искаме първо да изчакаме файла да се запази на файловата система и чак тогава да кажем на браузъра всичко е готово, нали така? Ако не, да му кажем има грешка, не успяхме да запазим. Така че това мисля, че е окей. Почти сме готови. Хайде да пробваме дали това нещо ще тръгне. Иво, то няма значение това нещо, по-важна е картинката. Казвам, искам само да покажа при това, upload е празен, няма нищо в него. Казвам register. Не ми редиректна обратно. Нищо не се случи. Що не е редиректна? Не бях сейвнал или не бях рестартирал? Айде пак да го пробваме. Upload или сме объркали нещо. Uploads. Аха! Виждате ли? Uploads. А то е upload. И даже не дава грешка. Гадория. Това е, просто трябва да внимавате. Така. Иво. Съда. Ориентира се, че не е редиректна. Щом не е редиректна, но нещо е спряло екзекюшъна някъде по средата. Сега редиректна. И image uploaded ни изписа. И в uploads имаме image, който е качен. Така че, въпреки че се премести на локалната и машина от едно място на друго, в крайна сметка това няма никакво значение. Ако отделя сървъра и е на друго място, това нещо ще се прехвърли до сървъра, без значение, че в момента е на една машина. Това и да са на различни машини, пак ще работи по същия начин. И реално картинката беше качена в папка Uploads в правилния формат. Този код ще ви бъде напълно достъпен, ще го сложа в дескрипшена към видеото. Ако имате въпроси, моля ви задайте фидбек, ако имате, дайте го. Обещах накрая като бонус, въпреки че видеото се проточва малко по-дълго, обещах като бонус все пак обещах да го направим и с външна библиотека. Така че, ако някой иска да го прави, не е оферта да го правите на ръка, виждате, има много работа, парсване на данни, не е secure, това не е хубаво да го правите по този начин. Пак ви казвам, тук упражнението, идеята е единствено само да получите разбиране как се случват нещата отдолу, чисто на ниво HTTP request. Тук не е идеята да ви уча как да си направите библиотека за парсване на или някакъв secure начин, по който да го правите. Това не е практика добра, по-скоро си използвате библиотеки, винаги в практиката използвате библиотеки за тия неща. Не виждам причина да искате, освен ако нямате силна причина за това нещо, но в общия случай по-скоро искате да избягате от това нещо. Нека да го направим с един else if, да е на друго място, за да имате място, където да все пак да разгледате после всичкия този код, който съм написал и да минете през него, ако искате. Това ще е upload 2. Съжалявам, по-оригинално име не мога да измисля. Ще се върна тук и ще кажа, добре, сега искам да аплодна на upload 2 формата. Това ще трябва да си го променяте всеки път, когато искате да пробвате един от трите начина, по който се аплодва, да го имате предвид. Така, upload 2, в който сега ще спра сървъра и ще инсталирам npm install, не като dev dependency, вече като официално dependency, formidable, мисля, че така се пише, дано съм го оцелил. npm formidable. И с Formidable, съответно, нещата стават сравнително лесно, така че ще приключим само до няколко минути. Само да се инсталира. Ще ми трябва тук const formidable е равна require от formidable. Ето го. Нали оцелихме името правилно? Formidable, да. Където, всъщност, вижте колко по-лесно става, когато се ползвате библиотека. Просто разликата е феноменална. Просто това, което трябва да направите, е да си създадете форма. Обект, като използвате new formidable incoming form, където създавате такава форма и в която вие ще може да парснете form parse ще може да парснете нашия request. Той ще направи всичко за вас, между другото, и с помощта на callback, който ще му подадете, където ще ви върне или грешка, ако не може, всичките филдове, fields и всичките files, то ще ви ги парсне автоматично. Задължително трябва да кажете res-end накрая, съответно, защото искате да спрете все пак респонса, но преди това можете да кажете дай ми всичките fields. Хайде да ги видим първо. Fields. Да видите, че са парснати. Тук трябва, разбира се, да проверите за грешки и така нататък. npm start.
Но нещата стават много, много по-лесни, когато почнете да използвате такива библиотеки, защото нещата са решени за вас. Иво. Така, изпратихме ги. Обаче нещо май не бях рефрешнал, защото сега в момента... Добре, рефреш. Някакъв по-хард рефреш ще направя, защото мисля, че не е взел предвид промяната, която направих горе във формата. Ето. Имаме parsed object fields, който ни връща username, evo, password, asd, и имаме всичко наготово. Не се налага ние да го парсваме. Също важи за файловете. Може да разгледате файловете. Сега ще дам refresh. Аз имам файл вътре. Ето. И то ни връща един обект, в който ни казва, имаме файл с име аватар. Откъде взима аватара? От name ни взима аватара. И вътре имаме пълна информация, в която ни казва какво се е случило, кога се е модифицирало и така нататък и така нататък. Но идеята ми е, че вече го е запазено на локалната ви файлова система, е запазено това нещо, виждате ли? То е запазено на на конкретно място, където съответно вие може просто да го копирате оттам. И... Секунда само. Добре, паузата работи. Така, във файловата система ни е запазен файла вече парснат, запазен и изтеглен. Ние просто трябва да го копираме оттам и да си го сложим където ние искаме. Съответно, може да използвате... Само секунда. Значи имаме original file name, имаме new file name. Това е, мисля, че файлнейма, с който е записан в момента, temporary. Това е temp памет, която няма да бъде дългосрочна. И съответно ние можем просто да използваме файловата система, да кажем... с копи ли трябва да го направим? С копи файл, може би? И да кажа, отиди в files. Айде, в случай ние знаем, че чакаме аватар. И ще му кажа файл path на аватара. Дай ми файл path и ми го запази. И тук ще трябва да си направим нов файл path, който, даже може да копирам от предишното, да стане по-бързо. Къде беше? Аре, е тук. Файл, save path. По същия начин. Uploads. И тук само, че вместо file name ще кажа files от аватар. Original file name. За да може да го запази с оригиналното му наименование, като при копиране. И просто казвам, вземи от тук, го сложи тук. Това е копи, което прави. И разбира се, ще трябва да сложим един callback, който ще провери за грешка. Аз няма да проверям сега за грешка. И накрая, след като сме готови, би трябвало да каже... И трябва това да проработи. Така може да си парснете файловете и филдовете и файловете. Я да пробваме. Ще изтрия имиджа от тук. Връщам се. Така. Само, че се щупи и сега да видим защо крашна. Нещо не му хареса. The path argument must be of type string. Received undefined. Нещо съм объркал. И да видя кой е copy файл. Може би е това original file name. Го обърках. Не изглежда съм го объркал. Добре де. Това нещо, original file name, dear name, секунда, save path, ми е правилно, със сигурност. Files, avatar. То е, секунда. То е масив, в който имаме persistent file. Object. Добре. Add 0 file path.
Погледнете, между другото, аз сега не съм гледал в страницата на Formidable, най-вероятно имат много по-хубаво демо от моето. Аз сега в момента го правя много наизуст цялото нещо, колкото да го подкарам. Най-вероятно, ето тук, ако разтърсите, ще видите някакво доста по-хубаво демо, как това може да се направи за файл. Айде. Така, файлс ги парсва. Айде. Не е това. Добре, няма го търся сега. Най-вероятно има някакво много по-смислено демо от моето. Аз горе-долу искам колкото да го подкарам това нещо. Нека да видим дали това сега ще проработи. F5, ще изпрати ли данните наново? Image uploaded, изпрати го. Ето го. Работи. Чудесно. Това беше всъщност видеото. Накрая бонус беше това с Formidable. Просто да видите колко по-лесно и бързо може да се случи също нещо, което ние направихме на ръка. Целта на видеото не беше да ви покажа Formidable, целта на видеото беше да ви покажа как работят отдолу комуникацията между клиента и сървъра на HTTP ниво, как се прехвърля, как работи мултипарт формата и всъщност как може и как се парсва имиджа и се изважда от реквеста, който не забравяйте, HTTP реквест е текст базиран и ние трябва да работим с стрингови операции, за да можем да извадим цялата информация, да обработим по начина, по който трябва. И затова е най-лесно да се използват библиотеки, които тия неща ги правят много по-секюри, много по-хубаво от нас, но разбирането е безценно, защото разбирането ни прави да отидем на next level в своето развитие като професионалисти. Стига толкова от мен, давайте фидбек, ще се радвам да чуя какво искате да чуете следващо, какво ви харесва, какво не ви харесва, по-бързо, по-малко или повече. Всякакъв фидбек в момента съм абсолютно отворен, тъй като те първа обмислям как да развивам канала, в каква посока, коя е нишата, която е най-ценна. Така че вашия фидбек е абсолютно безценен. Чета нещата, отговарям. Моля ви, бъдете активни, ще се радвам да чуя вашия фидбек. Толкова от мен, до нови срещи. Под 1 час е. Добре. Пак е нещо. До нови срещи. Чакайте следващото видео. Ще има със сигурност такива и може да давате и реквести. С удоволствие бих се съобразил с вашите желания. До скоро и до нови срещи. Чао от мен!